Та официално се завърна, бейби. It's time. Мога да ви опиша колко ми омръзна да бъда руса и да ви казвам, че блондинките се забавляват повече, не им вярвайте. О, фък. Поладява! Само подуших боята и това беше края ми. Преди да боядисаме косата, какъвто и да е друг цвят, трябва да оправим корена. Гледай то корен, мила. Забравих я! Само абсолютните икони знаят този потник. Това кога чашата завинаги с мен. Много химикали е имало вътре. Причината да си боядисам косата реално е новия музикален клип за новата ми песен, която е дует с Дени. Излиза на 22 ноември, но ние трябва да я снимаме утре. Така че хора, каквото стане днес, това ще бъде. Човек, нямам търпение да видите каква брутална визия съм измислила. Много се надявам да успеем да я докараме днес. Песента я записахме още лятото. Тогава изникна голям проблем с заснемането на клипа. Се наложи да я отложим, но вече е време. Искам да ви кажа, че още от лятото, когато я измислих тази песен, аз не съм успяла да си я пея. Толкова много се забила в главата, направо главоболя. Видя ли какво направих? Well, ще спра ли да ям химикали днес? Не, мечка страх. Мене не. Това ми стигна само Това стигна само за отзад и трябваше така да отида до магазина да взема друго. Ето я тази лелка изглеждаше най-обещаваща. Гледайте до край да видите дали ще имам коса. Време да смесим още 16 химикала на моята една единствена глава. Шегата на страна, деца, моля ви не правете това, защото аз наистина не знам дали ще се събудя с коса утре. Ако ще предприемате такива глупави мерки, поне използвайте една марка. Виж сега, ако не е друго, поне в новата ми песен ще скандализирам хората с гола глава. Бъскът, нема ли да ми ходя, а? Абе, както се тревожих, че нещо ще ми стане, сега вече се тревожа, че нищо не става. Зад не е мръднало, а вече е минало около половин час. Тук вече е русо, а отзад нищо. Искам да се филмирам излишно, обаче там където се съединяват двата различни вида боя, изключително много ме пари в момента. Хора, започвам actually да се притеснявам. И това сега, ако се пребе, как точно ще снимам аз музикален клип утре? Никога не ми се е случвало толкова много да ме боли мисля да го измия. Този път наистина супер много пребах нещата. Моля ви, не правете тази абсолютна простотия вкъщи.